Баш ми е драго. Здрасти, брат! Със сигурност вече съм разделил аудиторията си на две още с пускането на клипа. Особено когато днес ще засегна тази толкова наболяла тема, свързана с боцкането, но не с тестостерон. Бил Гейтс, който иска да вкара 5G в костния мозък на Ончо от Попово, опълченците на Мола и пълненето на шотове с лапешки лиги преди Даскало. Новата реколта, шефе, само от разглезени пишемета от частни училища. Кочо. Предпочитам обаче да оставя тези теми за десерт, а преди това да обърна внимание на някои други казуси. На първо място бих искал да споделя, че българската марка за модно облекло Andrius ще се грижат за визията ми от тук на сетне в новата поредица и слава богу, няма да ходя опърцан, безвкусен или гол. Свързах се с тях и те се съгласиха на драго сърце да подпомогнат святото дело с някоя друга джиджан риза. Или сако. 30 години са на пазара, имат 20 магазина в цялата страна и несъмнено са безспорен лидер в мъжката мода. На мен дрехите на Andrius са ми свежи, с тях се чувствам много готин маняк и в крак с новите световни тенденции. Якото на марката е, че при тях има дрехи за всеки отрязък от денонощието. Дрехи за през деня, вечерни дрехи, както и, разбира се, дрехи за петъчно-съботни запои. Основната им концепция се нарича Total Look. Превеждам, грешките в стайлинга са забранени, а самочувствие на мъжа процъфтява. Можете да откриете Andrius магазин в почти всеки голям български град, както и на Andrius.bg, ако обичате да си пазарувате от къщи и искате доставка. Започваме с нещо позитивно. Боби Михайлов вече има страница във Facebook. Позитивно, защото всички реагират със смях на каквото и да се постне. Ама защо така между шамарите, бе, Бобчо? Ти за мен имаш! Такива топки. Ясно ти е, че няма да прочетеш коментар без някой от четирите лайтмотива. Коса, спирт, майка и сексуална ориентация. Фейсбук страницата не е стартирала и вече почна остро и безотговорно, както забеляза щаба на Бербатов. Пиарният гений е пуснал за корица на страницата снимка на агитката на Левски с едни много приятни и сърдечни момчета на нея. Бербатов обаче не може да ни заблуди, не сме вчерашни. Културните господа просто са видяли някой приятел, полицай и са решили така да му помахат. Пък и Боби иска малко да върне жеста и да им инфлуенсте поздрава. Малко ли пъти са му спасявали гъза? Точно тази част от агитката. Проба от 6 годишно стресирано детенце, чието свободи са потъпкани. Дай да видим какво става тук. През изминалата седмица попаднах и на един нов и доста особен хранителен режим. Мекс има нова диета. Познавам я лично и е голям пич, но това не ме спира да си я тролна малко. Здравейте, приятели! Здрасти, брат! Включвам се днес, за да ви разкажа малко повече за новия ми начин на хранене. Бих могла да го нарека най-общо с името сокоизвличане. Аз като чуя сокоизвличане и си представям само турбичката на дюнера отдолу, като го усърваш с ей такъв звук. Или извличане на всички важни и полезни хранителни вещества от растенията, без да поглъщаме ненеобходимата оставаща празна материя. До тук добре звучи, поносимо добронамерено странно. Тялото ми не искаше вече да яде месо. Не искаше вече да яде нищо, в което има изкуствени съставки. Същото важи и за козметиката. Не може вече да използвам шампуан и паста за зъби, парфюми. Не може вече да използвам шампуан и паста за зъби, парфюми. Няма да питам. Дано поне дамата протърква положението с някой бабин сапун от мас. Поне това, нали е биологично? В началото това беше непознато и странно състояние за мен. Не само за теб, ами и за хората около теб. Какво точно ям и как точно го правя? Пия изключително много вода. Има дни, в които достигах 5 до 10 литра вода на ден. 10 литра вода на ден. 10 литра вода на ден, маняк. 10 ш**ни литра. Тя сигурно се изпива и ваната след като се изкъпе. Тъй не ползва шампуани, що да хаби материал. Ето, това е една моя порция. Едно от основните ми любими ястия в момента. Какво? Ястие? Какъв деликатес? Какъв ордьовър? Слабава жълта чушка е това. Ох, не бих се справил с това кулинарно предизвикателство. Слагам си зехтин, слагам си сол. Слагам си 7 литра вода за вкус. Взимам си една пъкче чушка. Ето къде. Да.
Колко пъти се използва тази чушка така? Няколко пъти става ли? Това ако го видя с трътка или дроп, мисля, че ще върна нещо. Това е начинът, по който се храня в момента. Цял ден трябва да ям и плюя храна, така че да се заситя, батко. Забележете, сокоизвличам. В момента, в който е достатъчно задъвкано, аз започвам да сокоизсмуквам. Тялото ви започва да функционира по коренно различен начин. Ето тук се имаме една огромна слънчева топка. За слънчева не знам, силиконови поне две. Шегата на страна, щастлив съм, че Мекс е намерила нов духовен път, различен от предишния и крайно, как да кажа, недуховен натюрел. Мога само да я поздравя. Само да не пукне от глад накрая, нали? Братя и сестри, създаването на качествено видеосъдържание не би било възможно без подкрепата на вас, моите зрители. Има два начина да спомогнете независимостта на канала ми. Да станете мой абонат в Patreon с малко и символично дарение или да припознаете моите социални мрежи и платформи за позициониране на ваш продукт или услуга. Всяка медия се издържа от реклами, всеки YouTube канал също. Освен тези, които не разделят съдържанието си на две и половината е в Patreon, разбира се. Моите клипове обаче ще достигат винаги безплатно до вас. За колаборации, сътрудничество и предложения пишете на chefo@gmail.com. Илън Мъск вече писа имейл, че ще осигури служебна Тесла за канала Чеф. Не се чуди и ти. Братя и сестри, като човек от Варна имам една голяма болка и тя не е само това, че поразвалиха дюнерите на червения, а и това, че минаха 47 години от първата копка на Хемус и все още не можем да свържем двете столици. Половин век строим магистрала през предимно равнинен терен. Мантинели, асфалт, маркировка. Не космически станции, не тунели под Ла-Манша. Половин век. Нас толкова малко ни трябва. Ние се радваме, като видим нов тротуар в града. Изненадваме се, пляскаме, викаме роднини, правим си селфита с новите плочки, взимаме си блокчета за вкъщи. Ето как изглежда положението на Хемус най-накратко. От София до Боаза чат пат става с вечни ремонти по тунелите, знаем си. Втори участък в момента се строи от Боаза до Плевен, около 50 км. Това е реално единственият участък, по който се работи активно. От другата страна, между Шумен и Търговище, 16 км. Това розовкото го мъчим вече няколко години и то да стане и малко попропадна. Констатирано е пропадане на пътен участък, подготвен за въвеждане в експлоатация из вече положени асфалтово покритие, маркировка и мантинели на автомагистрала Хемус. Само два месеца по-рано обаче господин Борисов се тупаше в гърдите за перфектната работа. Готова магистрала, готова. Тук си спомняте мостовете, огромните мостове, мост след мост, където ви говорех, че за по 10 секунди ще минавате това, което минавате из полето. Всичко е готово. Ето, мантинели. Мантинели? И мантинели има? Вау! И осветление. И осветление? Смятай! Лед осветление. Е, не. Просто отивам да си снимам със леда. Не мога. Оградите за диви животни и добитък. Асфалта. Прекрасен асфалт. Аз като чуя магистрала и си представям само и сипам чакъл. Всичко друго вече е невероятен бонус. Строителите пък реагират точно като класически български башмайстори. Ама как обичам майстори, бе, иначе. Всичко е осрано. Цялата ти баня тече. Той ти вика, че това е ефект. Строителите на магистралата отново бяха категорични, че проблем няма, както и че не е имало срутване на насипа, намиращ се непосредствено след един от мостовете по трасето. Магистралите у нас винаги са целите в ръце, защото всеки, който мине, си оставя ръцете. Другите участъци пълна мъгла, батко. Между Плевен и Търново имаме 3 лота, общо 85 км, и тук там е чакъл, по който не се случва нищо. Поред Министерството на регионалното развитие, строителство след Плевен, посока Велико Търново, няма и не е извършвано. Към Търново никой не строи, бе, аз имам приятели там. Никой не строи, просто машините ги прибраха. Между Търново и Търговище нямаме и чакъл, но пък имаме 87 км въображение. Той то. Най-лошото е, че последните разкрития за строежа са както фрапантни, така и малко неочаквани. Аз лично не съм допускал, че някой би си помислил
да краде от инфраструктурни проекти. Лот 5 между Летница и Павликени е видимо проблемен. Десетки милиони, отпуснати авансово за строежа на магистрала Хемус, са изчезнали в сакове и чували, твърди МВР. Около 60 милиона лева, предвидени за лот 5 от магистралата, са били прехвърлени на кухи фирми и след това изтеглени в брой, сочи разследване на ГДБОП. Установено е, че държавната автомагистрали е отпуснала авансово чрез инхаус поръчка на търговско дружество над 84 милиона лева без извършена никаква дейност и без издадени строителни разрешителни. Превеждам, че е яко завъртяно. Държавата пуска 85 милиона на някакви рандом фирми. После нов превод към още фирми с управители, бедни, неподозиращи хора. Просто са извикани на едно кафе, подписали са едни документи, дадена им сумата от няколко стотин лева, включително не разбират, че са собственици на такива фирми. И вече разкобничето, тези хора подписват пълномощно, с което други хора да си приберат кеша. Вуала! Фиктивните собственици на тези кухи фирми са подписали пълномощни на трети лица, които имат право да теглят парите от тези сметки. Много хора видимо доволни, както е казал големия български поет и революционер. Не до 2025, до 2045 няма да я видим Хемус. Не знам кой крив, кой прав. Само знам, че едно нещо се прави калпово, строи се вече половин век, а само не искам да отварям темата и за Тракия, че и там много хора видимо доволни е имало. Няма да се очудя София и Варна в един момент да започнат да се отдалечават и строителите да си вземат асфалта и мантинелите обратно. Както един специфичен патриот е направил с жълтите павета на София, като си ги е сложил направо пред гаража. Ти какъв генгста си, ако не си вземеш малко държава вкъщи. Стига толкова с магистрали, оптимист съм, че поне внуците ми ще я видят. За повдигане на бойния дух ви пускам рандъм марешки. За фон, вкус, естетика, цвят и бодро настроение през целия ден. Здравейте, приятели! Много от вас ми пишат и ме питат. И както казва големия български влогър Цуро, никой не те пита. Въобще не ми пука. Все ми е тая. Дали ще ме изберете за предвреме. Гроздето е кисело, Веско. Ай, чао! Приятели, с абонирането ви за канала Чефо, вие помагате на неговия създател да продължи да се издържа с ръсене на мозъци в интернет. И на мен ми е досадно да го повтарям винаги, ама така работи YouTube. Когато цъкнете към банката, пък правите така моите клипове да достигат първи до вас. Преди всички други халтури. Благодаря на всички за подкрепата до сега. Ай, живи здрави! Тук вече ще пипам леко и нежно. За да не ми демонетизират и демонизират клипа, ще назова това, което дойде и избива стотици българи всеки ден, просто ти знаеш кой. Ако ти знаеш кой беше дошъл 150 години по-рано, ето какво щяха да кажат нашите предци и герои. Иван Вазов. Нито жена, нито злато, нито сребро не правят човека благополучен на този свят, а знаеш ли кое? Личният избор. Па друго не ти трябва. Алеко Константинов. Опознай родината, за да си я прецениш. Идеали Бошлав. Личната наша земна преценка. Ето идеала, който трябва да преследваме. Христо Ботев. Радостта ми няма граници, като си наумя, че моята преценка се сбъдва. Георги Сава Раковски. Нашата преценка от нас зависи. Добри Чинтулов. И тъй ние много претърпяхме, но стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и в синца да си преценим. Атанас Буров. Аз не съм песимист. Аз съм дълбоко убеден, че каузата на България не е изгубена и бих желал да ви натрапя на вас моята вяра. Пък вече вие ще си прецените. Стефан Стамболов. Не трябва да се освобождава никой народ. Народите трябва сами да си преценят, искат ли свобода или да загинат. Васил Левски. Ще имаме едно знаме, на което ще пише свята и чиста лична преценка. Играем с живота на 7 милиона българи. Трябва зряло да се преценя. Личният избор е в нас. И ние сме в личния избор. Той нас обръща и ние него обръщаме. Тук пипам много тънък лед. Но това ми е личният избор.
И така съм преценил. Какво си мислите, че не знам, че няма да има храна и от двете страни в коментарите ли? Като пуснах първия клип от студиото и си казах искреното мнение за някои фалшиви герои в политиката, допускате, че не съм знаел, че ще ме хранят и за това ли? Когато изразяваш мнение и позиция, неминуемо ще срещнеш отпор. Този четвъртък се случи първото интервю на Борисов от години в националната телевизия. Не, защото много му се дава интервю, а защото имаше 3 дни до изборите, нека не се лъжем. Последното сериозно и задълбочено интервю пред сериозна медия на господин Борисов беше с Флора. И вие видяхте ли Радев да се вакцинира? Питам. Като всички президенти. Видяхте ли с каква ваксина се е вакцинира? Това е личният пример. Хората, които го харесват, ще тръгнат след него. Това, че в клипа за кандидат президентите съм подминал господин Радев, не значи, че съм съгласен с всяко нещо, което той казва или прави. И колкото и да не приема много неща, излезли от устата на Борисов, меко казвам, тук той е абсолютно прав. Защо, господин Радев, не дадохте пример, че трябва сега някакви ютубери средняци да правят клипове на тази тема и да се обясняват и да обират пешкира? Приятели, аз не съм популист и няма да говоря това, което мнозинството иска да чуе, само за да спечеля още някоя друга симпатия. Други ютубъри го правят удобно и никога не се отклоняват от мнението на масата. За мен не всичко е само гледания или подкрепа. Това дали ме харесвате или не, си е личен избор. Всеки сам си преценя. Бързам да кажа, примирих се с различните мнения по темата и вече уважавам тези различни от моето. Някои хора вече са на нисък старт в коментарите да сипят пепел и жупел и да освобождават молове. Дано обаче тази енергия за безплодни дискусии и спам да отиде в нещо по-ползотворно. Доброволно дежурство в някое интензивно отделение, например. И това се отнася и за двете страни на барикадата. Сега! Нека да видим картата на света и как върви вакцинацията в различните държави. Цитирам ви New York Times, не телевизия СКАТ. Картата е актуална на сайта и всеки може да я провери. Ние сме с 22% боснати. Нека да видим в компанията на какви държави сме. Бангладеш, 19% боснати. Беларус, 21%. Пакистан, 21%. Таджикистан, 23%. Украина, 18%. Зимбабве, 18%. Узбекистан, 18%. Но не мисля, че това, че сме в една компания с Бангладеш и Зимбабве, трябва да ни плаши. Аз даже на тези държави имам повече доверие, отколкото на Испания, 79%. Канада, 76%, Великобритания, 69% или Япония с 74%. Приятели, не знам, толкова ли искаме да приличаме на третия свят, отколкото на развитите страни? Толкова ли не искаме да си пълним баровете, клубовете и театрите, да ходим без маски и да живеем нормално? Както това лека по лека започна да се случва отново в Европа. Началото на септември бях в Исландия, влог оттам можете да видите тук. Никой никъде не ми е искал сертификат и никой никъде не ме е проверявал за маска. Никакви ограничения. По нищо не можеш да познаеш, че има вирус. Ваксинирани 77. Аз така разбирам свободата. И като не вярваме на действията на развитите страни, още хора ще си отидат и ще си ги влачим тези маски още години, докато не ни се сраснат с лицата и не станем нов биологичен вид с тях. Вече свикнахме със смъртта. Не ни плаши факта, че от миналата седмица сме погребали над 1000 наши сънародници, като единия ден само бяха 334, което ни отреди четвърто място в света по жертви за денонощие. Причините да стигнем до тук са много, но една е най-важната. Липса на политическа воля, да си го кажем народно, липса на такива топки в политиците. И още нещо интересно, изследване на Институт за отворено общество показва, че българинът е на 30-то място по медийна грамотност в Европа. В Европейския съюз, разбира се, сме първи. Ама отзад напред. Това определя склонността ни да вярваме на фалшиви новини. Ние просто обожаваме конспирациите. Те ни дават идентичност и ни карат да се чувстваме независими. Ние вярваме, че можем да победим Лорд Волдемор сами и всеки за себе си. Българинът по правило е подозрителен и няма доверие на никого и на нищо.
Никое зло обаче не може да се победи без приятелство, задружност и обща борба. И за съжаление има пряка взаимовръзка между доверието в обществото и неговото развитие. Доказано е, че колкото повече си вярваме един на друг, толкова повече вървим заедно нагоре. Точно за това, когато отидеш в развита страна, имаш чувството, че хората те дърпат нагоре. Тук се дърпаме надолу един през друг. И това ни недоверие един към друг се пренася към недоверието към боцкането. За мен ваксинацията е единственият начин светът да продължи напред. И другите държави вече го доказват. Заемам позиция, за да повлияя хората, които още имат съмнения дали или. Ако го направя успешно и някой живот се спаси, свършил съм си работата. Пък другите нека ме мразят. Този канал ще е предимно за хумор и събиране на хората. Не искам да разделям никого. Обичам всеки зрител на канала си, боцнат или не боцнат, хомо или хетеро, българин, турчин или грък, красив или още по-красив. Пазете себе си и близките си. И не забравяйте вечния цитат на великия Дан Колов. Чувствам се силен, защото сам си преценям. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един хубав, тлъст голям лайк на видеото. Абонирайте се за канала Чефо, за да може армията на изпростяващи с класа хора да расте и да не старее. А за да покажете истинска съпричастност с моя труд, последвайте моя инстаграм на stefan.popov.chefo, където можете да следите всички борби и битовизми на моето ежедневие. Без вашата подкрепа трудно бих се справил. Разбира се, че в следващия епизод основна тема ще бъдат изборите. Един отбор сме и такъв ще останем. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!